Много. Думата има бабата на младоженката да вдигне първата на здравица за новото семейство. Скъпи младоженци, драги гости, позволете ми от името на бабите и дядовците да поздравя младоженците, като им пожелая най-вече много здраве, много щастие и разбирателство, и да се обичат и много деца до края на живота си. И много деца, да, както подсказва дадата. Искам да кажа също така, искам да благодаря на Пауло и на неговите родители, че приеха Мариана като своя дъщеря, така както и ние приехме Пауло като син и внук и ще го обичаме и ще го обичаме така, както обичаме нашата мила внучка. Искам още нещо да кажа. Тъй като Мариана от сега нататък ще бъде далеч от родителите си, далеч от близки и приятели, на нея ще е нужно да има защита в живота, да я закриля и да я обичат. И това е Пауло. И той тук пред всички обеща това. Искам също така да благодаря на нашите скъпи деца Соня и Ченко за организирането на това хубаво и мило тържество. И така, скъпи младоженци, желаем ви любовта на гълъбите и дълголетието на орлите. Бъдете щастливи и се обичайте много!